Хайде сега да си направим една бърза рецепта за сладък картоф на фурна. Взимате си два такива големи картофа и първа стъпка белиме ги. Следваща стъпка нарязваме ги на дебело. Слагаме си черно пиперче. Добавяме също така и риган. И 2 супени лъжици олио. Малко червено пиперче и сол задължително. Сега единственото, което трябва да направим е да ги умешаме хубаво, за да се разнесат равномерно подправките и олиото да хване навсякъде. Намазняваме си леко тавичката, за да може хартията за печене да ни залепне по-добре. И си изсипваме картофките. Разпределяме ги равномерно. Всички необходими продукти за приготвянето на тази рецепта ще намерите в описанието под видеото. Това в момента, което виждате, е само един картоф. Вие преценявате за колко хора и какви порции ще направите. Докато се пекат, ще си приготвим и една майонезка. Докато рязахме и овкусявахме картофките, представяме си загряхме фурната на 180 градуса и ги пъхаме за около 30 минутки. Нашите невероятни картофки са готови! Ето ги и нашите готови картофчета. Сложили сме си от любимата чеснова майонезка и сме готови да хапваме. На здраве!